В днешното видео ще реагираме на банда на ръба, Гарджока и Джимчо от старото. Тая песенка ли не излезе преди почти месец и не съм слушал само единствено, за да мога сега да реагираме заедно с теб. Разбираш ли? Това е много мило. През какви мъки минавам само и само за да направим по-добър контент. Големи имена, тук ти седят в рекомендите, ти ги... И аз просто съм такъв, няма да слушам това. Но тази песен знам, че е много добра. Знаеш всички кои са. Знаеш, бандата на ръба реално от 3 човека. Единият е момчето, вече го знаеш. Другият е, един казва Капо Верде, третият е Зорани. Тия двамата не ги знаеш, ама няма значение. Сега ще ги видиш. Ако са показали. Гарджока и Димчо обаче. Гарджока и Димчо ги знаеш. И двамата съм ти пускал песен, образован се, няма какво там да те обърка. Димчо малко, да, беше, ама... Да. Ще си го припомниш. От старото се казва песента, защото, как съм ти казал и преди, БНР имаха пауза от 5 години, в които не правиха музика, обаче сега се върнаха наскоро. И тази песен, по техни думи, трябва да звучи като предишното БНР. Аз как да ги сравня? Нямаш идея, няма значение, просто песента е много хубава и трябва да я чуеш. Да видим дали ще го оценя. Точно така. Аз съм голяма мърша, аз съм го записал това на... Виж това, пак да се вижда, арта да се вижда. Да, все тая, няма значение. Бич, да мани ги ми знаеш това име. Пенерето get busy, get mangis, get it easy. Имам това в телефона ми. Всички искате от старото да са ударите, да завеса в Субарото, да са клакате, дърва от икебаната, плачат и богатите, котиха капарото, момчетата златните. Индустрията е сдиария, чот БНР-то на Шамария. С нов кеш, ама останах стария. Обичат ги в цяла България. Ало, банта на ръба ли? Ръба се обажда. Това е Гарджока. Тази шибана индустрия май нещо се заяжда. Май забрави как БНР-то на Шамария. Нищо, че звученето не е ново, стила е стария. Синьо е небето, защото черно е морето. Кефиш са на БНР-то, защото израсна СЦЦ-то. Знаеш ли бе, уния двамата и Гарджока. Чувал си от на Димака, старата стока. Тия тежкари, старата генерация нямат нищо общо с новите. Пълна излагация, търгуват с чувства и емоции. Гнусно, музиката не е бизнес, а изкуство. Всички искате от старото да са ударите. Тази песен е толкова добра, брат. Аз съм сигурен, че в момента ти е много хайпнато, защото си слушал много преди и сега е някакво много хайп усещам. Брат. Гарджока actually не ме дразнеше, ами супер много ми хареса. И с влизането, и с ефектите на гласа му просто бяха толкова добре. Много хубаво ми звучеше. Лириките му, които имаше там с... Ти ги знаеш, ти се кефиш на БНР-то, защото си слушал ЕЦЦ-то. ЕЦЦ-то е East Coast Cage Crew, неговата група, която той преди е правил. Той буквално го споменава в лириките си. Уния двамата и Гарджока е направи така и някакво Гарджока се появи по средата. Анимацията е, брат. Анимацията е, брат, все едно представи си, аз съм я правил, само че след 10 години опит. Буквално нещо такова, брат. Много добра, много добра. Анимацията и Гарджока този път не звучеше на някакъв стар дядо. Този път звучеше много яко. Много добре беше. Да. Много ми хареса, човек. Много съм впечатлен, нямам търпение да изслушам другата част. Много завиждам, че нямам този хайп, който ти имаш в момента. Ама брат, ти... Да, не знаеш какво ме намеря. Не съм сферата. Ще научи спо. Са в Субарото, да са клакате, дърва от икебаната, плачат и богатите, котиха капарото, момчетата златните. Индустрията е сдиария, чот БНР-то на Шамария. С нов кеш, ама останах стария. Обичат ги в цяла България. От Дунав на моста, East Coast, това е Капо Верде. късаме мрежата, Диего Коста. Транзитен път, заредени сме доста. Куките ни гонят, като Холокоста. Тъпанар, винаги имам план. Хотбокс, 2 пичета правим в черен тигуан. Що за бизнес, сука, хванаха те в Телеграм. Вашите не знаят всъщност какъв си бизнесман. Ей, фейк, гекстаман, a.k.a. Гъсебан. Бягаш като буцата от йоцата от Амстердам. Морето, реката, генга на рибарите. Сваляй джамовете да гърмят кварталите. Всички искате от старото да са ударите, да завеса в Субарото, да са клакате, дърва от икебаната, плачат и богатите, котиха капарото, момчетата златните. Индустрията е сдиария, чот БНР-то на Шамария. Ти да го върнем, ге? Това е Стоян Колев. Това е Стоян Колев референс с аудиото, брат, инсейн. Не, този клип е толкова
имаше и пески преди малко, имаше толкова много неща, брат. Клипа, който го е правил, заслужава някаква награда, брат, не знам. Топ анимация. Уникално. SDRия, чот БНР-то на Шамария. С нов кеш, ама останах стария. Обичат ги в цяла България. Тежкият товар, Карлос Назар. Електрокар, аз съм беден тузар. Вдигам ало коста, нищо скучай. Нямам ко да правя, чакам да изтинем чай. Пак мирише на пари, ама носа ме е запишен. Може би затова останах с моята вкъщи сгушен. От години не са друсам, те ми пишат те напушен. Нищо нека тъй да мисля, че да не съм скучен. Абе кости са наредили много удобно там. Събирай БНР-то да дигаме то смекан. Направих няколко деца и държавата каза. Ева Ладимак има работна ръка. Всички искате от старото да са ударите. Те завеса в Субарото, да са клакате. Дърва от икебаната, плачат и богатите. Котиха капарото, момчетата златните. Индустрията е зиария, чот БНР-то на Шамария. С нов кеш, ама останах стария. Обичат ги в цяла България. Искам само да видя. Не, нещо оставим. И аз те за малко. Да не гледай само да видя нещо. Искам да видя кой е правил това видео, брат. Аз знам. Animation пише Тедо за Studios. Значи, виж сега, чай малко, няма гледам. Не, гледай, скът. Ето, знаех си, че ми направи впечатление анимацията, че ми е позната. Да, и аз видях, че нещо направи по-ново време. Ето, това му е керактера на аниматора. Тедо, това е Тедо. Ясно. И аз си казах, този ми е познат, този ми е познат. Да, не ми беше леко познат. И като цяло анимацията, стила ми е познат и си казах, да бе, ето този пич го е правил. Тедо, да. Да. Тедо ли, какво беше, нали? Тедо. Да. Брат. Добре. Той ми е от детството, между другото. Инсейн. Много е бъде. Брат, тая песен. Много... Може би най-добрата песен, която съм слушал от албума на МБТ насам. Което беше някакво за мен преди 3 месеца горе-долу. Много добра песен. Наистина доста. Уникална песен. Много ми е тъпо, че не мога да се хайпна като теб. Добре, нищо, че не се хайпваш. Какво ще кажеш от гледна точка на човек, който до сега никога не е слушал БНР? И това е първата песен, която чува. Доста е хайп. Е хайп. Дори да нямаш предишния хайп, пак е хайп. Той си едно да слушаш как Limp Bizkit пеят за някакво колко са тъфти. Не знам каква е там референцията, май гес да. Такъв тип ми дава. И аз повече се хайпнах за аниматора. Видеото, да. Защото беше много добро, бе, брат. Всяка секунда, която нещо се пее, толкова има в видеото и по много точен начин направено. Просто уникално. И референси и такива работи. Много беше. Ян Колев имаше. Коли нямаше, брат. Уникално, човек. Уникално. Да. Не знам. Върса на Гарджока, какво ще кажеш? Изненада ме, особено след предното му изпълнение. Не, то даже и предното не беше толкова зле, обаче това, брат. Не, предното беше. Абе, не беше чак толкова зле, брат. Някакво... Това обаче. Да, тук много по-качествено. 10-10. Тук наистина са Тук Гарджока ме изкефи повече отколкото Джимчо и повече колкото от другите две момчета, които са от БНР. Накрая имаше един, който му изкефи като върш само... Джимчо. Се казва този, който беше най-накрая, последния. Май не последния, предпоследния, не знам. Не съм много сигурен, но беше яко. Може. Да. Ама и Гарджока се справи много яко. Да. Абе, като цяло много готина песен, човек. Да, песен... Човек, още ме е някакъв културен шок, просто да видят Тедо в... Да, в някакъв че, в такава тип нещо. Вау. Не, много яко беше. Много яко, човек. Не знам, нямам търпение там песен да се слушам пак. Със сигурност ще го правя. Благодаря, че си чакал за мен. Да. Чакането си заслужаваше, човек. На колко викаш, че е 3 месеца? Не, месец след тази песен. Колко гледани има обаче за месец? С този брутален клип плюс това. Да, човек. И с много хора, в смисъл имаш така банд на ръба. Всички завръщат. Гарджока, Джимчо. Предната беше... Предната за 6 дена имаше 740 000 гледания. Брат, той... Съмнявам се, че има милиона, ама искам да има милиона, ама съмнявам се, че има милиона. 900 000 гледания. Много близко до милион. Супер. Много близко до милион, така че много добър гест. Това е много хубаво. Да. И аз съм доволен, честно казвам. Наистина съм прекрасно изненадан. Те ще правят ли още музика?
Ще правят още песни, да. Имат още 3 песни, които са изкарани от новото БНР, на които също ще реагираме. Така че имаме какво да кажем за тях. Да. Това е от нашата реакция от старото. Много хубава песен. Нямам какво повече да допълня. Освен да се абонирате за канала, да оставите един коментар за алгоритъма. И май това като цяло, мога ви кажем чао. В днешното видео ще реагираме на... Чакай, ще забравя на кой ще реагираме. Мислих, че пише Сторарос, пак се оплаших, че ще ми пускаш чалга. Не бе. Ти че чакай спокойно. Да.